Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги, уважаеми господа министри! На 12 май се отбелязва Световният ден на медицинските сестри, честван официално от 1974 г. по инициатива на Международния съвет на медицинските сестри. Датата е избрана, защото 12 май е рождената дата на една изумителна жена, спасила стотици животи и променила представата за медицинската грижа – Флоранс Найтингейл. Тя е национална героиня на Англия и една от 100-те най-влиятелни личности на всички времена. Често е казвала: «Не забравяйте, че сме дошли на този свят да се учим и да бъдем полезни на околните». Тя поставя основите на модерното сестринско дело, организира отряд санитарки и прави истинска революция в обслужването на ранените и болните войници по време на Кримската война. Благодарение на установените от нея стандарти за обслужването на ранените и болните от холера и дизентерия войници, смъртността в лазаретите спада от 42% на 4%. През 1910 г. Флоранс Найтингейл предлага клетва, давана от сестрите, подобна на Хипократовата от лекарите. Медицинските сестри са наши неотменими спътници от раждането до последният ни миг. Не случайно битува максимата, че сестринските грижи са толкова важни за пациента, колкото и лекарските, а трябва да признаем в някои случаи повече. Ние им дължим толкова много. Трябва обаче в същото това време да признаем, че ние сме длъжници за тяхната отдаденост, за неуморния им труд и за грижите, които полагат за нас, за нашите деца, за нашите семейства и близки. Поради това, вместо днес 30-хилядната армия на българските медицински сестри да празнува професионалния си празник, те са принудени да организират акция с внасяне на подписка от 11806 подписа в подкрепа на исканията им за декларацията от 1 март 2019 година, както и за промяна в категорията труд на медицинските специалисти. Уважаеми колеги, ако искаме да сме искрени и отговорни към медицинските сестри и да им покажем нашето уважение, трябва в спешен порядък да удовлетворим техните професионални искания, да им осигурим справедливо заплащане и подобрим условията им на труд. Ние им го дължим, защото искаме те да останат при нас и да са доволни от професията си, а не да търсят реализация в чужбина. Още веднъж, наши ангели в бяло, благодарим ви за вашите грижи и всеотдайния ви труд и честит професионален празник! Благодаря, уважаеми господин Йорданов.